Здравейте хора, в днешното видео ще правим кила за 30 000 абоната. И да, нека започваме. Коя зодия си? Аз съм зодия Стрелец. Любим цвят син. Любимо животно коте. Имаш ли си гадже? Не. Просто питам, любопитен човек съм. Да учим към следващото. Коте или куче? Коте. Имаш ли любима игра? Да, FC Mobile. Кой месец? Искаш да кажеш кой месец съм роден? Ако имаш такова като предвид, аз съм роден декември. Коя зодия си? Аз казах Стрелец. Имаш ли брат или сестра? Нито брат, нито сестра. Как е баба Гранушка? Добре. Лаптоп или компютър имаш? Аз имам и двете. Да, и двете имам. Коя дата си роден? 11 декември. Да. Кога че е рождения ден? 11 декември. Обичаш ли спагети? Да, обичам. Имаш ли домашен любимец? Да, котки. На колко години си? 10, почти на 11. От кой град си? От Горна Оряховица. Какво те вдъхнови да си направиш YouTube канал? Гледах другите ютубери и се вдъхнових от тях да създам YouTube канал и да. Може ли да качваш по-често? Аз се опитвам да качвам по-често. Просто училището заради него не мога толкова често, но аз всеки ден качвам по едно видео. Да, събота и неделя качвам по 2 видеа, ако мога. И да. Как ги правиш тия крипчета? Капкът. Кога ще има нов епизод на Гранушка? Всеки ден има нов епизод. Канята на гости от дома. Да играем на PlayStation и компютъра на Minecraft и да пием едно кафе и да играем с възглавници, да се удряме с възглавници за рождения ми ден. На 18 декември ела. Няма как да дойда. Може да ме каниш, ама първо не те познавам, аз казах да... Нека да речем към следващия. Може да снимаш на страшни видеа. Аз качих едно видео и надявам се да ви харесало. Моля, много искам да правиш реакции на страшни видеа, ще бъде яко. Аз вече направих една и да, може и втора да направя, не знам. Ще има ли фен среща? Някога може да има. Някога ще има фен среща и да. Ще снимаш ли на Майнкрафт? За скоро мисля да снимам. Аз съм на 9 години, имам рожден ден. Честит рожден ден. Много си яка, благодаря. На колко си? На 10, почти на 11, как си? Добре съм. Кой ти е любимия предмет на училище? История. Откъде си? Горна Оряховица. На колко си? На 10, почти на 11. Какъв ти е любимия предмет в училище? История. Дали баба Гранушка ще има нова лайняна бухалка? Не знам. Има ли други версии на баба Гранушка? Доста версии има. Грани 1, грани 2, грани 3 и нататък. Какъв ти е пола? Мъж ли? Как вдигаш толкова много абонати от видеа на Грани? Като качвам, вдигам. Как си решил да започнеш видеа? Просто гледах другите ютубери и реших да направя първо видео и ми хареса и заради почнах да правя.
Честите 30 000 абоната. Мерси. От кой град си? Горна Оряховица, кой клас си? Пети. Кое е най-неловкото нещо, което си правил правилно? Аз не знам какво съм правил. Гледам те отскоро, така че не знам дали си момче или момиче, така че това ми е финалният въпрос. Аз съм момче. Играеш ли Brawl Stars? Еми в момента играя, както виждаш. Кога ще има баба Гранушка на Не се смей чернич? И продължава и все така. Може да има, не знам. Да. И да, това бяха всичките 27 въпроса. И да, това беше от мен. Чао!